Един импостър? Да. Crewmate. Де, тук ще се издаде? Не, изписаме го. Бързо, къде е бутона? Намери бутона. Не, моля те, моля те. Какво много странно. Да. Айде. Не. Късахте ми къпането. Аз отварах някакъв сейф. Убиха еднорога. А, така. Кой беше? Кой го уби? Аз да направо мисля да вълтваме... А, не мен! Колето? Той си признах на това. Защо колето? Защото се издаде в началото. Да. Ама, добре, то отгоре си изписва. Има един импостър. Лъжец. Измамник. Да. Сте колето. Верно ли ма вълтнахте всички? Да, ски вълтнахме. Малох се е виновен. Малох се е виновен. Уау, и сега ще видя, че жури не съм аз. И малох се от сега ви казвам. Е, той излетя. Пада от самолета. Ще не чу? Е. Аз имам звук. Добре, му хора, продължаваме, ще така. Пред пистолети видим. Интернет ли пак ще е разпълно? Чакай, тук до мен има електрика. Файна късмет. Не е, брат. Добре, питка. Селена. Или каквото е това? Така, домат. О, мъга човек! За първи път го направих таска. Пъй сега, тук нагоре и във волт трябва да ида. Бъй, отивам във волт. Не от тук. Пак електрика умря. Чакай, това е кокпит. Как се прави тупият тази? А, има някакъв сейф, как отраса да на този сейф. И аз съм на него. Не мога, някакви шестици, петици въртя. Трябва да сте на после на другата, после на другата. И накрая. Ама да се, чакай, да се върти самото копченци или голямата ръчка. И не трябва да си пускаш мишката, докато го правиш, нали? Да намерите така, аз се подозирам след това, защото той дойде от пусхората. Аз и цветито сме цял рунт на това. Може да се изкажа. Да, извиняй.
светло-синия идваше от посоката, където е трупа, въпреки че може и да не е той, но трупа я се намира в някой не знае тъмната стечка. По средата на мапа някъде има една стечка, където винаги е тъмна, има един таз вътре, там вътре. Да, знаме тази стечка, сетих се. Еми, да. И друг не съм виждал, освен... кой видях на това? Аз те видях долу на електрика. Благодаря за волата. Аз това. Защото съм русър. Да. Завиждам. Ще бъде ли съм? Какво си къде си да на митинг ума? Къде тук? Май не е той. Тупа, сега да видя само на картата. Слязох от мейн хол вляво от стълбичките и точно там на стълбичките. Еми или е бандита, или е Яни. Аз съм на електрика, точно това, дето идва това... Аз не аз асансьор ли, какво се води там, лифт ли, какво? Той беше с мене и малък се удръше душа с мене. И бяха на душа. Ама кромоицата трябва винаги на червеното или... Да го удариш един път и се оправи. Ама иначе или е бандит или Яни. 10 пъти. Или един път или мисля, че 3 пъти беше. Аз един път го цъкнах и беше окей. Аз 4 пъти сигурно го дах червеното в синото и накрая го направих дяло. Аз като се замисля, то пише тук отдолу на екрана, пише Engineer, така че да. Има еднопосочни вентове, Влад. Да. Диджи. Той ли беше? Да. Много беше важно обаче да волт кикнете мене в началото. Да, да, винаги е важно. Да, горе така. Тихо, стига се оплаква, момче. Винци. Ей, да, защо мен ли го не пускай просто? Мейхо. Мали. Търкаш диаманта. Какво търкам, ло? Значи един... Голям ли е? Имам два еднакви. А не е това. Казва тя. Да, зависи... Как се прави това? Някой казва, че е, някой не е. Аз съм горе. За кое говорим? Може да спредим темата, която изобщо не е свързана с Among Us и даже не трябва да говорим. Как не с Among Us? Говорим за... Говорим за паска, бе. Как се върна? Диаманта. Да, наистина, как да го направя този диамант? Може ли да кажа?
Мен ли ме събърне лито? Какво? Когато вотнах ти, просто човечето ми продължи да си върви на някъде. Е, да, то така продължа. Кой е, ама, казвай. Кой е? Ами, аз бях... Аз бях в кичен, бях в кухнята и чух до мен стъпчици. Тъй надолу имах таск към... Само с отвоя картата. Надолу към едно, дето се аплоуд водата. Но някъде нататък има. Къде се аплоуд водата? Къде е трупа? Трупа в момента е viewing deck, нещо такова. Така пише. Аз съм... Хала. Кой труп? Кой труп? Viewing deck. Еми, не помня вече цвета. Охо, долу вляво. Защото... На Вени. На Вената е Преско. Репортно. Преско беше в... Може би валчвам бандита, защото той е на много далеч от него. Поне. Преско много ходи с мене, ама той всъщност не е жив. Не, не, Преско беше в това. Преско беше последно го видях в Карго Бея с Борищо и бандита. Оставих ги тримата. И Преско е мъртъв, да разам. Може да Борищо, защото... А всъщност тато може някъде да видя такова. Но най-късният труп би трябвало да е Преско, помежду другото. Най-късният труп ще е Преско, той си ли Борищо или бандита би трябвало да е, защото... И Мира видях в Шауърс. Да, аз съм в Мейн Хала. Къде си ги видял, Коля? Борищо беше в туалетните, стоеше в кафената туалетна, бандита мина покрай него първи. Преско мина втори. И Преско застана на Карго Бея да прави някакъв таск и видях, че само бандита минава покрай него и това е. Борищо за кой вълт? Тогава може и да не е бил бандита, защото той отиде горе към лекар, само отиде надолу. Може да чел пак там, ама за малко ма съм няма да е бандита. Аз си отиде в туалетите, избрал му. Аз имам в кухнята такова да правя сандвич, може би и вие имате. Един импостер, смисъл мога да скипнем просто и да имаме едно много яко хора. Ами аз Борис, защото стоеше в туалет, на която нямаше нищо. Имам да я отпуша, имам да я отпуша. Всяка туалет, нали може да се отпушва? Не, само една. Мисля, че да. Еми, аз отпушвах една, след това той дойде на съвсем различна и тръгна да я отпушва. Всяка туалетна може да се отпушва. Мисля, че на рандом? Да. Еми, това ме интересува. Натиснах да гледам камерите, обаче ви е репортната тяло. Брешо, че копане? Само е сутра. Къде? Около Майхала. Не се разминахме, ако не знаеш. Преди това къде беше? Да. Преди това бях на Шалава. На Шалава. И какво правиш там? Таск. Какъв таз? Боя, ако скипнеме, ще каза патингът с следващия вълт. Не. Не. Добре, тъжно. Давай, късно. Слъжи. Не. Не. Добра игра. Бандита беше, да. Сърхно? Да. Борищо просто не може да обясня много добре. Казвайте. Не, просто не смеха кой таз прав. Борищо, трябва повече да ложиш. Не, трябва повече да се седи таз.